Здравейте всички, здравейте ютубери, аз съм The Dark Shadow и днес играем CS Warzone Detron. Извинете ме за лошото качество, снимам таблет, защото фрапсът ми се развали. Също така съм леко болен, ако говоря на нос, извинете ме. Тук с мен са моите приятели, XBG и Kiko Proto. Не съм аз. Не бе, стига, айде сега, стегнете се. И виждате, че ми зарежда. Къде? Чувам ножове. Какво? Някой се самоуби. Ой, да, един... вече свърши. Един от любимите ми мапове, аз затова го избрах. Чакай са. И... Не ли падна? Чакайте малко. Dark Shadow, тикъв си. Каунтър, разбира се. Гледай сега какво са. Мама, срещате, че има много хакери тук. Тук имаш една стена. Да, и то не напуска липко това, виж. Това много тъпи. О, гледай го, това много добър, бе. Бас, ма знам хак. О, някакъв се опита сега, ма уби. Който е... О, вътре са, меле. И... Може да... Да, ето хата естествено, че ще стигне първо. Някой може ли да се намали малко звука? Сигурно съм аз. Чакай малко. А, умре. Раре, си изчакваме. Много искаш, аз съм напреде. Аз съм на въртящите, което ми е любимо. Аз съм най-отзад. Аз пък съм при уния вентилаторите. Изчакайте ме, аз съм. Ти как се казваш? Да, бе, ето, видяхте. Я. Сега чакам онова. Аре, ексе. Аре, газ напред, бе. Да. Е, тука, внимавай. Ех, че не можа. Как ще да го прецакам? Бяга, къде сте? Напред. Е, умря. Аз пък оцелях. Екс, биджите, нуп! Така е. Тебе! Сега съм на платформата. Антон. Аз вече я минах. Не си я минал. Мирно. И ще. А кой е тос? Кой е тос? Кой е тос? А, най-после минах първо. А, чук! О, не, това е гадно. Ради, чакай ме малко, бе. На въртящото се гледа. О, не, бе. Вижте ме къде умрах, бе. Не, аз съм първи. Как си първи? Както беше първи. Аз умрах. Аз съм на въртящото. Бе, това ми е любимото. Има някакви дето... Flying B... О, тройка. XBG-т. Аз какво избрай, бе? Не мога да правя с това. О, аз съм пушки. Да. XBG-т не може да мръдне. И аз умрях. Ай, така. Това къде е? Два пъти подред. Аха, да го я. Сега ти си още на първо. О, ето ти, Кико. Е, мазо. А, Кико го си. Вау, яко. Ай, спазира е. Ми първо правя, то хакка. Шадъл, сега ще ми цепи. Това е хакка, какво ти направя? Вей! Вей! Ей, макай! Аре, въртящо! Ари, чакай ме, точно за тебе съм. Аре, чукове! Готов! Аре, газ горе, чук! Аре, е! Те му убиха! Аз докато си надгоре, те му чукасаха. Кой? Къде си? Ти си пред мен и
чакай. Пусти мазни хакове тук, бе. Как имате? Аре, Dark Shadow и Ego. Ако аз съм точно зад тебе. Абе, не ми пука. Аре, сега ни смазват. Аре, още малко с няма ми свършвам. Това е нещо като начално да не видите какви са ми уменията. Слаби. Да бе, да, слаби, да бе, да. Кой го каза? Аре, не мога се кача, как ти иде. Аз чакам и чакам и чакам. Его ето. Аааа, ти си такъв, ти си такъв. Кажи го да. О, аз съм отпусти. Ти умра ли, бе? О, бей! А, пред. Ти пак ли умра, бе? Един го... И не, пак? Как? И сега съм навъртящото. Е, най-накрая го мина. Ради, не ни чакай, младеж. А, не, спуснаха го. А, ти умря, ти умря. Хора, аз съм трети. Четвърти. Пети. Аз съм първи. Да, първи. Аз съм първи. Аз съм четвърт. Кеса. Най. Тайп радио или радио? Аре. Аз съм убих се, бай стъпата. Double damage, incredible speed. I'm stoppable. Ти на какво си, бе? Аз съм на спидка. Стивай, бахте се пред мене. Еми да, защото сме спид. Чакайте ме, как се на спид? Еми, пишеш на коня на кнайф и си избираш първото ли беше първо? Пак падна. Не, аз. Пак падна. Кое са спитката? Кнайф е третото. Доста съм напреда. Ох, тая врътка не умрях. Чудно. А, какво? Так. О, бе. Так. Так. Так? И умрях със спитката. Защото не можеш работиш със спитката. Аре, тук кога влезаме? О, яко, оцелах. Ти ли си вътре? Кой? Next budget. Аз пък съм пети. Аз съм зад тебе. А? Аз съм зад... Никой. О, добре, бе, момче, я се разкарай. Няма випай, къна, ай. Абе, наклонена, бе, чук. Чатък найф наклонена избираш. Второто какво е? Второто ми е интересно. Второто не знам, нещо беше мега джамп. Не знам. Тогава па скачеш много. Ще се пада. А четвъртото какво е? Хедшот. Четвъртото какво е? Не знам. Май беше невидим. Аз съм невидим. Ми, мисля да е това. Абонирайте, задайте лайк, гледайте и чао!